Някога замисляли ли сте се, че ако гледате прекалено много true crime видеа, самите вие може да се превърнете в убийци? И не се шегувам. Днес ще ви разкажа точно една такава история. За една жена, която се е пристрастила към true crime видеата. Тя не е просто била луда фенка. Тя се пристрастила, стигнала се до там, че силният интерес към престъпленията я подтиква да убие. Как точно се е случило всичко, ще разберете малко по-късно. Първо ще ви дам малко предистория. През февруари 2022 година Франки излиза навън и отива в един от британските пупове, мисля, че или пубове, или пупове. Техните барове, надявам се, че ме разбирате. И точно в един такъв бар се запознава с Шей и между тях веднага пламва любов. Франки имал 2 деца от предишната си връзка, а майката на децата се е разделила с Франки, защото той започна да проявява физическо насилие към нея, заради което и по-късно е осъден. Шей от своя страна също имала едно дете от предишна връзка. През 2017 година тя ражда своята дъщеричка. Но малко преди раждането на детето, на Шей е поставена диагноза – комплексно посттравматично стресово разстройство. Това е състояние, което се развива след продължителна повтаряща се травма, обикновено в среда, от която човек не е могъл да избяга. Например, детството. Променя начина, по който човек мисли, чувства и реагира, защото мозъка е свикнал да живее в режим на оцеляване. Казах детството, защото се твърди, че като дете Шей е била системно бита. След раждането на нейното детенце, тя се разделя със своя партньор и се мести в кризисен център за жени. А по-късно Шей, нейната дъщеричка и тяхната съквартирантка Лорън се намират в квартира в малкия град Хеванс. Квартирата им била на тиха и спокойна улица. И от февруари месец Франки започнал редовно да посещава техния дом. Още от самото начало, връзката на Франки и Шей била много опасна, защото и двамата злоупотребявали с алкохол, не само с алкохол, но и с наркотици. Всъщност Шей е спряла да употребява наркотици още след като е родила дъщеричката си през 2017. Но след като се запознава с Франки, тя се връща към старите си навици. Но това не било единственото нещо, което ги свързвало. И двамата имали нестандартни сексуални предпочитания. И двамата се интересували от различни BDSM практики, включително ритуали с ножове. Дори сключили договор помежду си. Не устен договор, а писмен договор, в който се твърдяло, че дори Шей да спи, Франки може да прави каквото си иска с нея, без тя да му е дала устно съгласие. И ако се чудите откъде се знае всичко това, от камери. И тук може би ще ви шокирам, но не охранителни камери, а обикновени камери, влог камери. Шей е поставила 3 такива в дома си. Една в хола, една в кухнята и една в спалнята, която целяла да снима всичко, което се случва на Шей на леглото. Под всичко имайте предвид техните BDSM практики, просто не искам да звуча вулгарно. И така стигаме до 12 марта 2022 година, почти месец след началото на тяхната връзка. Тогава избухва и първия сериозен скандал. След употребата на наркотици, Шей е започнала да се самонаранява. И по принцип това било нормално за нея. Нормално до преди 2017 година, преди да се роди нейната дъщеричка. И когато Шей започва да се самонаранява, Франки се ядосва. Удря я, затваря я в спалнята й и не я пуска оттам с часове. Но въпреки този скандал, те останали заедно. Но за съжаление, подобни спорове станали ежедневие за тях. И през април месец 2022 година ситуацията е ескалирала отново. Франки много ревнува от бившите гаджета на Шей, особено от един, с когото тя поддържала близка връзка. Ревността му го побърквала. С това и няколко пъти те се разделяли и събирали и така двамата започнали да се въртят в един токсичен кръг. И до тук чухте само лошите страни на Франки, но всъщност Шей не е невинна. Тя си пишела закачливи и двусмислени съобщения със своя бивш приятел. Но това не е всичко. Той редовно посещавал квартирата и когато Франки не бил там. И на всичкото отгоре, Шей залгал всички, че е болна от рак. Твърдение, в което Франки вярвал до последно. Реално Шей наистина многократно е ходила на лекари. Но нито един от тях не е открил каквито и да е признаци за раково заболяване. И въпреки, че Франки е вярвал, че Шей наистина е болна от рак, той многократно е заплашвал. На 12 май той изпраща съобщение, в което пише, че ако му изневери, ще я разкъса на 2 и че рака ще бъде най-малкият проблем. Но все пак Шей не е божа кравичка.
От своя страна тя казва пред нейни приятели, че може да събере няколко мъже и Франки да получи това, което заслужава. Но въпреки тези думи, които си разменяли, двамата си били заедно. И спомняте ли си, че по-рано ви казах за влог камерата, която била насочена точно към леглото на Шей? От нея се знае, че на 17 май Франки намира под възглавницата кинжал. И шеговито казва на Шей: ти да не планираш да ми убиеш с това, ха-ха-ха. Ами 2 месеца по-късно тя наистина го убива. Точно 2 месеца по-късно. И точно с този кинжал. Сутринта на 17 юли полицията постъпва обаждане. Млада жена на име Вики звъни много разстроена. Тя обяснява, че току-що е имала фейстайм разговор с приятелката си Шей и поведението й било много странно. Постоянно й правила някакви мистериозни намеци. Ако някой не знае какво е фейстайм, това е когато някой се обажда с камера от iPhone на iPhone. Надявам се, че го обясних разбираемо. Първо сутринта Шей изпраща на Вики 2 съобщения, в които пише, че приятеля и Франки току-що е изчезнал. След това Шей се обажда по видеовръзка и казва нещо съвсем различно. Тя твърди, че се е разправила, каквото и да значи това с Франки. В края на видеото Шей показва леглото си. А там лежи мъж облян в кръв. Вики дава на полицията адреса на Шей. Незабавно патрул тръгнал към мястото. А там Шей отваря вратата лично, облечена в розов халат и с цигара в ръка. И тук ще ви прочита техния разговор. Какво става? Питат полицаите. Съжалявам, не, може би бях твърде глупава, казва Шей. Какво се случва? Какво става? Ти ли си Шей? Аз съм Шей. Добре, току-що получихме едно тревожно обаждане. Може ли да влезем вътре? След което Шей е арестувана по подозрение за убийство. Оказва се, че Франки е бил убит в съня си, а оръжието е намерено в мивката в банята. Под неговото окървавено тяло е имало няколко нейлонови торби. Тялото му било наполовина завито с чершав, а по-късно се разбира, че Шей е планирала да зарови тялото му в градината си и да изсценира доброволно изчезване. Франки е убита чрез множество пробождания с нож, макар че само първата рана е засегнала областта на шията и е била смъртоносна. Вероятно Франки дори не е успял напълно да осъзнае какво се случва и е починал почти веднага. Но въпреки това, Шей го пробожда още 19 пъти в гърдите. Тези рани също биха могли да бъдат смъртоносни, но вероятно Франки вече е бил в процес на умиране или дори вече бил мъртъв. И може би е чист късмет, че точно този уикенд нейното дете е било при баща си. Първоначално не била арестувана само Шей. Била арестувана и нейната съквартирантка Лора. Тя също е била в дома им по време на убийството. Двете били приятелки, но имали необичайна връзка, защото Лора помагала за абсолютно всичко на Шей. Като ви казвам абсолютно всичко. От това да й готви, от това да й чисти, от това да й прави кафе, до това да й обува чорапите. По-късно се разбира, че Шей постоянно е прилагала психически тормоз на Лора. Не само психически, няколко пъти дори се е стигал до физическа саморазправа. При обиск на дома им, полицията открива оръжие и предмети, надминаващи всякакви очаквания. Освен кинжала, има още много ножове и брадви. А в нощното шкафче на Шей е намерено огнестрелно оръжие. По стените висяли множество рамки с снимки. Но не на приятели, не на семейство, не на известни личности, а на осъдени серийни убийци и тежки престъпници. По-късно Шей твърди, че така е искала да шокира приятелите си с този странен декор. Но вместо да шокира приятелите си с тази нейна декорация, с нейното увлечение към True Crime, тя получава своя прякор от медиите. True Crime Killer. Надявам се, че го произнасям правилно. Знаете, скарана съм с английския, не се сърдете. Казва се, че от 2020 година Шей е била обсебена от True Crime истории, като постепенно започнала да романтизира сериозни престъпници и да ги превръща в свои идоли, докато в крайна сметка самата тя не се превръща в убийца. А първоначално се предполагало, че Лоран може би също е участвал в убийството, но по-късно обвиненията са свалени. И така, Шей сама е трябвало да отговаря за убийството на Франки. Първоначално тя твърдяла, че ножа, кинжала с когото е убила Франки, е бил само за BDSM практиките, за нищо друго. Но от съда приемат думите само като един отчаян опит да излезне суха от водата. Втората й версия е била, че тя искала да накаже Франки, защото го е хванала
да си пише с 13 годишно момиче и се опитала да го изкара педофил, но се е оказал, че няма 13 годишно момиче. Въпросното момиче е било на 17 години. И веднага след като Франки разбрал, че тя е на 17 години, и е блокирал и е спрял всякакъв контакт с нея. И така, и второто оправдание на Шей се оказало една лъжа. Но опитите на Шей не свършват до тук. Съдът също така отбелязва, че тя се е представила за жертва на сексуално насилие и е изпратила едно редактирано видео на своята приятелка Вики, за да изглежда така, че Франки я е изнасилил. И въпреки, че Шей твърдял, че е невинна, тя е призната за виновна за убийството на Франки. Описана е като ревнива, манипулативна и обсебваща жена. Шей е осъдена на минимум 23 години затвор. Съдът отчита, че и Франки понякога е бил заплашителен и насилствен, но именно Шей преминава границата и го убива. Семейството на Франки дава своето последно изявление. Като родител, никога не очакваш да надживееш своите деца. Правим всичко възможно, за да ги защитим. Франки беше нашето бебе. Най-младият от 5 братя и сестри. Той никога няма да бъде заменен. Беше любящ и прекрасен човек. Оставя 2 деца, които никога няма да опознаят баща си. Благодарим на съдебните заседатели. Това беше и днешната история. И ако трябва да съм напълно честна с вас, не съжалявам Шей. Радвам се, че си е получила заслуженото. Въпреки, че детството й е белязано с насилие. Франки също я е заплашвал. Франки също я е удрял. Но тя е можела да си тръгне на време. И представяте ли си, ако тя просто не е искала да се прави на интересна пред нейната приятелка Вики, ами първо е осъществила своя план. Да закопае тялото на Франки в градината. Може би това тяло никога нямаше да бъде намерено. И може би Шей щеше да се превърне в една серийна убийца. Ще ми е интересно в коментарите да прочита и вашето мнение. Вие какво мислите за днешния епизод? Отдолу в описанието ще оставя моя профил, мисля, че се казва в Spotify, профил ми в TikTok, профил ми в Instagram. Ако видеото ви е харесало, харесайте го и се абонирайте за канала ми. Така помагате на алгоритъма на YouTube да го препоръчва на повече хора и канала най-сетне да се разрасне след 1 година труд. Чао и до следващия път!